Госпожо, вие се казвате? Елена Пенчева, от Стара Загора съм. Имахте проблеми с крака? Имах много сериозни проблеми с едно много силно възпалена става, която почти се беше обездвижила, да не кажа напълно. Да. След процедурата, която Никола Алексиев ми направи, мога да кажа, че почти 100% ставата е движа, защото това е някакво чудо за мен. Беше се оплашил? Много. Много се бях оплашила, защото и лекарите ми казаха, че отивам на протезиране. Нали, пътя е нататък. И оказа се, че ставата е свързана с други неща и след цялата процедура ми стана едно, буквално свети ми пред очите. Добре, как ти е кръка? Ми кръка е много по-добре. Нали, сега имам леки болки, което е след това обездвижване си естествено, но аз го чувствам, кръка се затопли, кръвообращението тръгна, свежа си. Движиш кръка? Движа го и е нещо съвсем невероятно. Какво да кажем на хората? Да кажем на хората да вярват, да ходят по-често да ги проверява господин Алексиев, защото той ще им открие неща, които въобще не са подозирали. Аз забравих да кажа, също искам да кажа, че аз пих неговата билка за правих очистване на черния дроб, на бъбреците, изхвърлях доста камъни от черния, от жлъчката, което ми стана. Дроб, да, да, веднага по... Още след като изпих тази билка за почистването на малката на жлъчката, да, имах чувство, че криле са ми поникнали. Така ми стана леко, светло, дойдоха ми силите, после пих и за бъбреците, там изхвърлях някакви камъчета. Мога да кажа, че както и други хора са споменавали, абсолютно безболезнено. Да, това е важно. Да, безболезнено. Не го усетих. Само това, че нали, видях, че има нещо, ми показва, че съм изхвърляла камък. Някакъв. Много ти благодаря. И аз също благодаря и нека всички да вярваме и да посещаваме. Ти си повече от академик. Да. И аз ти казвам, академик Александров. За мен е чудо. Ако може по някакъв начин въобще да се определи човек като някакъв. Аз съм, държа да съм си обикновен човек. Да. Обикновен човек, който много необикновени се отнася към хората. Такива хора са малко. Истински българин. Да, истински българин, да помагаш на българин. Благодарим още веднъж. Браво на теб. Благодаря. Благодаря и аз. Радва ми ти се от сърце. Просълзих ти ма. Бог да...